Здравейте хора, аз съм Така29 и тук ще играем Clash of Clans, защото на Minecraft няма все още никакви неща за да ми кажете и няма с кое да се свържа. И за това ще поиграем малко Clash of Clans и другия клип или последващия вече ще бъде на Minecraft. А сега малко ще подсъкаме Clash of Clans. От доста време се мъча да направя клип на Clash of Clans, ето че Лара се е включил и сега, разбира се, ще правим война. Мале, имаме да нападаме седмия. Нека да го видим как изглежда. Доста силен и няма да го нападам, ще нападна някой по-слаб. Като... Не, този... чакай, аз вървя напреди. Добре, нека да видим този. Добре, ще нападна. Ето. Не. Добре, ще нападна 9-я. С тези. Пускам гигантите и разбира се озерите. Имам барбарианци трети, арчери трети левел, ганчи втори левел и уизарди втори левел. Добре, взехме му една звезда. Така. Този е твърде лесен. Не искам да играя срещу по-силни, защото има шанс случайно да падна. Не е смисъл, ще му взема поне една звезда. Айде, сигурно ще му взема 3 звезди, но всеки случай се притеснявам и за по-сигурно нападам. 9-я мисля, че беше. Сигурно, да, 9-я е бил. 9-я е. И взех с 3 звезди. И вече в Лара имаме 3 звезди. Добре, няма да видя първи влязал ли се. Той се казва Здравко. Добре, влязал е. Има Пеки, има Пека, има и Дарк Бараката на 3 левел. Сега ще ви покажа как изглеждам аз в Лара. Пак по същия начин, но само че защо не използвах магийките при щавина, не знам, не бях заредил. Само че магийките бяха тук, на място така разменени. Добре, сега зареждам 13 уизарда, 7 гиганта, 15 барбариана и 18 арчера. Ето е така. Така зареждам. Който иска да влезе в клана, ето го как изглежда. BG.skill се казва. Който влиза и директно влиза в Лара, който ще направя. Но разбира се, трябва да играете и тук на това място между тези ще има ето това, само че разрушено. Моята на втория, на то ще след първи лева ще е разрушено, само трябва да натиснете и ви иска 10 000
пари, за да го подобрите и да го направите и да може да влезете в клан. Ето тук приятелите ми от Facebook. Тук един мой приятел винаги се маха от клана, не го знам защо се махна. Кой клан е? В някакъв цвет е. Този клан го познавам много добре. Мисля, че нашия има повече копи. Не, те имат повече копи. Да. Те имат повече купи, но при нас ние повече поддържаме Лара и по това повече ни помага, отколкото други неща. Добре, ще пусна да ми донейтнат, ако случайно ми. Ето тук докъде съм стигнал. Добре хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате и ще има, разбира се, продължение на Майнкрафт. Сега играем на Clash Clans, но ще има още епизоди на Майнкрафт. Не го забравяйте. И натиснете камбанката, за да не изпуснете клип от този канал. И чао!